Здравейте и добре дошли в днешния влог. В него ще ви разходя из коледно украсен Букурещ. Приятно гледане! Ние пътувахме Русе-Букурещ, като таксата за моста за лек автомобил беше 4 лева, а в обратна посока е 15 леи. Друго важно нещо, което трябва да имате предвид, ако ходите със собствен автомобил, е, че трябва да си вземете винетка. Ние си взехме едноседмична, като нейната цена е 30 леи. Взехме я от бензиностанцията веднага след границата. Когато пристигнахме в града, паркирахме на платен паркинг на Пиато Университати, като той се нарича Интерпаркинг. Тъй като се намира на центъра, минавахме покрай Гранд Хотел Коринтия, който виждате в момента. Когато персонала ни видя, че снимаме фасадата на сградата, ни поканиха вътре да разгледаме по-добре. Миналата година, когато отново се разхождахме в Букурещ, отново видяхме тази сграда, но тогава все още хотелът не работеше, само фасадата беше много красиво украсена. Бих казала, че тази година са надминали себе си. След като разгледахме хотела, се отправихме към това местенце да похапнем. Нарича се Bread and Butter. Може да видите какво хапвахме и колко струваше. Минали години също сме сядали, но като че ли качеството е паднало от към храна и на мен, честно казано, не ми беше особено вкусно, но въпреки това локацията е много добра, централна и интериора е много красив. След това се отправихме към Стария град и към книжарницата, която ще видите след малко. Трябва да знаете едно нещо за мен, то е, че аз обожавам картички. И всеки път, когато влезем в тази книжарница, аз си харесвам поне няколко и взимам, за да имам. Ето на тези се спрях тази година.
За мен една от най-красиво украсените фасади в Букурещ е тази на Флорария Ирис. Посетихме я още първия ден, но тъй като беше около 2 часа на обяд, беше пълно с хора и снимането беше почти невъзможно. Все пак успях да направя тези кадри и затова ви ги показвам. Винаги, когато имаме възможност, гледаме да оставаме с една нощувка в Букурещ. Името на мястото може да го откриете в долен ляв ъгъл, както и плюсовете и минусите, които откривам аз. Нощувката беше около 120 лева и я запазих през букинг. От всички елхи, които видях тази година, тази ми е любима. Тези от вас, които са посещавали Букурещ покрай Коледа, най-вероятно знаят за тази сграда. Честно казано, на мен тази година най-малко ми харесва, като че ли минали години е била доста по-коледно украсена и по-пишна и богата. Най-вероятно точно поради този факт имаше значително по-малко хора и снимането беше много по-лесно и приятно. Само докато се обърнем и вече беше станало време за вечеря. Затова седнахме на това местенце. Препоръчвам ви го с 2 ръце.
Хайде да видим и коледния базар пред парламента. Всяка година те се стараят повече и повече, като разликата с миналите години, която аз откривам, е, че на фасадата на парламента имаше 3D мапинг, както и много повече светлинки и магазинчета. Много ми харесаха тези картички, които са съчетани с орнаменти за елха. Впечатление ми направиха и тези орнаменти, които са правени от маниста. За референция, този орнамент струваше 110 лей, който се равнява на около 41 лева. Взехме си храна от пазара, но не останахме впечатлени. На прибиране към апартамента се спряхме отново да видим фасадата на фурария Ирис, вечерно време със светлинките. Имаше страшно много хора, но въпреки това оставям кадрите, защото ми се струват много красиви. Тъй като апартамента, в който нощуваме, се намира на 2 улички разстояние от фасадата, се върнахме на следващата сутрин, за да успея да направя по-красиви кадри, когато няма толкова хора. Мисля, че се справихме. Отидохме към 10 часа сутринта. Нещо важно, което трябва да имате предвид, ако решите да ходите там и да се снимате, е, че по уличката минават коли постоянно, както и има страшно много хора. Дори имаше такива, които са си наели професионални фотографии и снимаха цели фотосесии. Въпреки това, смятам, че ако сте достатъчно предпазливи и отидете по-рано, си заслужава напълно, тъй като фасадата наистина е изключително красива.
Решихме да закусим в това местенце, като честно казано останахме изключително впечатлени. Менюто беше доста богато, както за закуска, така и за последващи хранения. Беше изключително чисто, подредено, обслужването беше много добро, всичко беше прясно и наистина страшно вкусно. Реших да ви включа кадри набързо от Мол Афи, където хапнахме, разходихме се по магазинчетата и след това се отправихме към следващия голям коледен базар в. На мен лично този коледен базар ми харесва повече от другия на парламента. Усеща се по-голям, но същевременно по-уютен. Много ми харесват двата моста, като по-малкия може да видите сега. Той беше претъпкан с хора, защото стана изключително вайрал от хората, които се снимат с него. Но малко по-късно ще ви покажа кадрите от там. Ето го и малкия мост, за който стана въпрос малко по-рано. Както може да видите, е изключително красиво украсен, но толкова много хора имаше, че беше невъзможно да се снимаш без да има поне 3 човека в снимката. Все пак реших да ви покажа тези кадри, за да може да придобиете представа от реалната ситуация. След това решихме да се качим на Виенското колело, като цената за билет за възрастен е 30 леи, което се равнява на около 11-12 лева. Правят се 2 пълни кръгчета, като може да видите гледката от него. Честно казано, мисля, че този на парламента има по-красива гледка, но въпреки това си заслужава да се качите и на този, ако все пак решите. Това са и последните кадри, които заснех за блога. Много ви благодаря за гледането, а ако имате въпроси, ще ги очаквам в коментарите. Старая се да чета всичко и да отговарям на всеки. Ако имате желание, може да ме последвате в Instagram, където съм много по-активна. Ще се радвам, ако ви е харесало видеото, да дадете палче нагоре и да се абонирате за канала ми. Благодаря отново и до скоро!